Емо утре. Право стане и да тръгвам. Без да се... Не мога да станеш ти се 15 сен половина. Еми, иначе аз ще умра да си. Сме за да играем много. Едно. Аре, едно. Аз ще ги платя. Колко? 10 точки. 21. Аз се ли, бе? Аз те лъжа ли? 19 имам. Соли, да. 19! Соли, де? Паде, емо. Дай. Ай, бройки. Това. Ама ето е се прави. Не мога да прави, бе. И на 31 ще трябва да слуша едно. Колко човек? А ще се плата поне 5. И сега Митко от това от Крушовица. Майко! Той се удари той! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Айде бе, 20. 12, 13, 14, 15, 16, Ти щупа кола, носи! 17, 18, 19, 20! Мали пригнал, отгоре му удари. Обърнал ти и колана. Не го бях обърнал. Обърнал ти колана с ръба маргата е тук. Той накрая, той така е филма, ама отпусна колана. Чакай, ще кажа. Мали ще ти скъпи.